за Твоето и семейството Ти благополучие. Нека се помолим заедно. Скъпи Боже, благодарим Ти за новия ден, който ми дари. Господи, оставям семейството си в Твоите ръце. Моля Те, дари моите родители със здраве и радост в сърцето им. Господи, аз също повелявам децата си на Теб, пази ги през целия ден, дари им мъдрост и разум, помогни им да правят правилни избори в учението и живота си, пази ги от изкушения и ги води по правия път, за да имат страх Божий в сърцето си. Господи, моля Те, също така, за нашето семейно единство, укрепи сърцата ни в търпение и разбирателство. Нека ние да се подкрепяме един друг, да се обичаме, за да прославим Твоето име. Господи, в трудни моменти и изпитания, нека с нашето семейство да се уповаваме на Теб и да Те търсим. Благослови нашето семейство, изпълни го с радост и мир, за да бъдем свидетели на Твоята слава. Амин. Ако харесваш тази молитва, моля Те, постави лайк, последвай ни и сподели с любимите си хора.